Здравейте, приятели, здравейте, ръчкатори! Добре дошли отново в Ръчкам Tools. Днес ще направя първото видео от новия ми канал. Както повечето знаят, преди време бях започнал да правя така едни видеа, в които ви показвах инструменти, тествах ги, правях им ревю, анбоксинг и тая идея се възроди отново. И днес ще направя първото видео в този нов канал, в което ще ви представя ето този сет от 3 инструмента, 2 батерии, зарядно и още куп бонуси вътре в него, но ще разберете какви са те, ако останете и изгледате цялото видео. И сега, понеже каналът е нов, няма как да не си изпрося малко лайкове, абониране и споделяне и хайп. Готиното тук в случая е, че имаме перфоратор, ударен акумулаторен винтоверт и акумулаторен ъглошлайф с регулируеми обороти. Защо започвам с този сет специално? Защото цената му в момента е брутална. Говорим цена от порядъка на около 400 лева за това цялото нещо. Линк съм оставил долу в описанието към rachkam.bg, откъдето можете да си го закупите. Ако това видео ви се струва интересно, забавно, полезно, смятате, че ще научите нещо ново, останете с мен до края. И тичайте на rachkam.bg, откъдето може да си закупите доста инструменти, плюс този сет, ама преди да решите, все пак Батеръчи ще ви покаже какво представлява, как се работи с тия машини, ще ги тествам, ще направим анбоксинг, ще ги измъча максимално, гарантирам ви, просто с една единствена цел. Да видим всъщност цена-качество, как се представят те. И така, ръчкатори, знам, че и вие като мен сте нетърпеливи да видите какво има вътре в този комплект. Сега ще стане ясно. Отваряме го. И имаме една чантичка на Тотал с твърдо дъно. Да си приберем инструментите. Общо взето, вътре има джобчета, отделение. Мисля, че е достатъчно здрава да ги издържи всичките. Тук сега става много забавно. Имаме винтоверт. Ето го винтоверта. Метален патронник. Ударен до 13 мм средла, 66 Нм. Ето го ъглошлайфа, който е акумулаторен. Отново е безчеткова технология. Всичките инструменти тук са безчеткови, което дава до 30% по-добра производителност сравнено с инструментите, които са с четки. Тук има 3 режима на работа, т.е. променливи обороти. Като го тестваме след малко ще видим. Следващото нещо, една купчина книжки и документация за всеки един инструмент. Имаме си ключ за ъглошлайфа, предпазителя му. Това е дръжката за перфоратора. След малко. Ето го перфоратора. 2,6 джаула, ако не се лъжа. Работи с SDS+, от 13 до 30 мм средла. 4 функции на работа. Ще стигнем и след малко до тях. Какво имаме още? 2 батерии по 4 ампер-часа. Комплект дискове с 125 мм, 1 и 2 по 22,2. Не знам колко бройки са тук, мисля, че трябва да са 10. Имаме зарядно. Зарядното е 2 ампера. Не е бързо. Сравнение с големината на батериите имам предвид. Не е бързо, защото те са 4 ампер-часови, т.е. това зарядно при 2 ампер-часа ще ги зареди тези батерии от 0 до 100%, грубо около 2 часа ще му е необходимо, но все пак си имате 2. Тук имаме принадлежности, винтове, битове за винтоверта, имаме дръжка за ъглошлайфа, имаме дръжка за перфоратора, имаме така наречения дълбокомер, който се слага ето тук и меряме дълбочината на пробиване. Имаме колко среда са тук? 4 броя SDS плюс средла. Ударни, всичките са с глави за бетон и мисля, че те са 3 средла и едно шило. Друго. Тук имаме малки средла. Те са пък за ударния винтоверт, защото са с такива глави като за тухла. В общи линии в този сет имаме страшно много неща, наред с машините. Преди да започнем същинската част на това видео, а именно теста, нека да си поговорим първо за ето този индивид. Това е безчетков акумулаторен ударен винтоверт, супер компактен, с метален патронник, който побира средла до 13 мм, 66 Нм въртящ момент, 2 скорости,
Едната респективно винаги я използваме, когато искаме максималния въртящ момент, това е първа, а втората е когато искаме да пробиваме. При първа скорост от 0 до 500 оборота в минута, при втора скорост от 0 до 2000 оборота в минута. Ударите при ударната функция, които са ето тук, са до 30 000 удара в минута. Много бързи, концентрирани удари. За какво са важни те при винтовертите? Важни са, когато искаме да пробиваме не бетон, защото за тази цел се използва перфоратора, а да речем тухла. При тухлата основно се използват или ударна бормашина, или ударен винтоверт. Запомнете, перфоратора не е препоръчителен, защото той чупи тухлата, особено ако тухлата е 4, 12 или нещо от този сорт. Когато влезе в кухините, направо пръска положението. Затова се използва ето това малко апетитно бижу. Леко, компактно, удобно. Пелята ми е 23 см, погледнете. В сравнение с други винтоверти на пазара, то мисля, че е супер компактен, супер практичен. Има функция за заключване на шпиндела, както и интегрирано LED осветление. Сега, сложих батериите малко да отвърнат, защото бяха на една точка, но вижте за какво иде реч. Това е на пробиване. Имаме скорост за навиване. Имаме и степен за удар. Като отделно имаме 22 скорости, които определят въртящия момент. 22 плюс 2, така наречените. Тук е на първа, тук е на втора, плюс удар. Това е само единствено на пробиване. Искам да ви кажа, че доста бързо се върти. Имаме смяна на посоките, респективно, развиване, навиване, удобен захват, ергономична дръжка. Наистина удобен захват. При батериите имаме индикатор, като светне както натиснем, и виждаме, че имаме една точка, което означава, че батерията трябва да се зареди. Следващия продукт, който имаме е безчетков ъглошлайф, който е, забележете, с регулируеми обороти. Какво е интересното при този ъглошлайф? Интересното е, че тук имаме едни допълнителни прахови филтри, което е много важно, между другото, за дългия живот, реално погледнато, на самия ъглошлайф. Те предпазват инструмента да не влизат прах, метални стружки или, не дай се Боже, керамика. Казвам не дай се Боже керамика, защото с това нещо по принцип не е хубаво да го ползвате за рязане на плочки, керамика и така нататък, така убивате всеки един ъглошлайф. Батерията едната вече е заредена, така че слагаме на тук 3 степени на работа. 3, 6 и 9000. Като аз имам такъв флекс там. Искам да ви кажа, че съм го убил от работа, ама айде. Първа степен, втора, първа. Степените се регулират само единствено когато е включен ъглошлайфа. Не ги пускате преди да го включите, защото и да искате респективно не може. 125 мм, стандартна резба на шпиндела, М14, изключително тънък, може да се работи с една ръка без никакъв проблем с него. Хващате го, забележете. Тук е тънък, удобен е, не е толкова тежък дори и с батерията. Да, малко по-тежък е с 4 ампер-часовата батерия, разбира се, отколкото ъглошлайф с кабел. Но хубавото при това нещо е, че можете да го използвате буквално навсякъде. Смяната на батерията респективно. Натискаме бутона, дърпаме назад, край. Следващият инструмент – перфоратора. Перфоратора отново е с безчетков мотор. Силата на удара 2,5 джаула. За акумулаторен перфоратор това е доста добре според мен. Аз имам такъв, който е на ток, мисля, че беше 2,8 джаула. Така че това нещо при 2,5 джаула си е похвално за акумулаторен перфоратор. Обороти на празен ход от 0 до 1100. Удари в минута, забележете, от 0 до 5000. Капацитет на пробиване в бетон. Средло с диаметър до 26 мм. Капацитет за пробиване в метал. Капацитет на пробиване с стомана до 13 мм. И капацитет на пробиване в дърво до 30 мм. Това са размера на средлата. Дълбочината вие сами определяте. Имаме 3 режима на работа. Само удар, удар с въртене, така нареченото ударопробивно, и
само пробивно. Разбира се, пробивното ви е за метал. Всичко останало, ударопробивното ви е когато трябва да къртите бетон, в смисъл не да къртите, когато трябва да разпробивате бетон, а пък ударното е когато трябва да къртите нещо. Така че имаме си отново LED индикатор, който свети към мястото, където ще работим. Като дизайн отново удобен за работа с една ръка. Стига да имате големи ръки. Ако нямате големи ръки, ще трябва да потренирате, защото си тежи. Смяна на посоките, наляво, надясно. Не, че са ни толкова необходими, нали, при ударопробивната машина, но в крайна сметка, ако ни заклине светлото, трябва да мога да го изкараме. Така че това е добър вариант. Тук, забележете, има дупка, която с една кукичка може да го закачате така. Това е супер удобно за алпинисти, които се занимават примерно с изолации, външни изолации и прочее. Закачат си го на колана с инструментите и си вършат работа. И така, след като минахме през характеристиките на инструментите, на машините по-скоро, нека да тръгнем да ги тестваме. Първа стъпка ще тестваме винтоверт. Тук имаме средва от комплекта. Имаме малка кутийка отново с средва, с битове, с видеи. Сега ще тестваме как работи. Взел съм си едно борче, защото първото нещо, което искам да тестваме е как пробива. За навиването знаем, че всички ще се справи най-вероятно, но нека да видим как пробива. Първо ще го тестваме в метал и то не какъв да е метал. Шина 5 мм дебела. Всички знаят, че това си е предизвикателство. Ще си взема, да речем, средло 4,5. Патронника е с клик система. Давам го на пробиване. Ето тук. И на втора скорост. На 22 предавка. В този край на работната маса ще си я натисна и започвам да пробивам. Никакъв проблем. Направим още една дупка. По-насам. Отново никакъв проблем. Сега ще видим как се справя, когато трябва да работи с борче. Капаловидно борче. По принцип борчето не е предназначено за толкова дебело желязо, но нека да пробваме поне до втората дупка, дали ще стигнем до втората стъпка, която е колко милиметра? 6. Погледнете какво става. Погледнете какво става. Може би разказах играта на борчето, но инструмента не спира. Няма никакъв проблем с него. 3 дупчици. Видяхме, че се справя с пробиването без никакъв проблем и с абсолютна лекота. Пред този интензитет, като загряване, почти нищо, може би около 27-8 градуса секунда. Ето го, тук в момента е 19 градуса е масата. Отзаде при мотора имаме 25 градуса. Не знам дали се вижда. При батерията нямаме абсолютно никакво загряване, 19 градуса, така че всичко е точно. Продължаваме напред. Другото, което е изключително от полза в тази машина е, че тя е с така наречения плавен спусък. Т.е. ние можем да регулираме оборотите по време на работа. Ако ни трябва пълния диапазон, ако ни трябва леко, просто обираме спусъка леко. За следващия тест съм си взел една тухла плътна единичка, като идеята ми е, ще я пробивам по дължина, просто за да видим как се справя. Винтоверт. За целта даваме отново 22 предавка, втора скорост, респективно на удар. И в момента, в който започнем, тя трябва да започне да бие, така че да тестваме. С абсолютна лекота. Перфектна дупка, без да чупиме тухлата. Така ще пробвам да мина от другата страна. Буквално все едно пробивам в масло. Тук е леко, защото натиснах, отчупя едно парче, но като цяло просто се справя чудесно. Айде още не. Перфектни, чисти дупки в тухла. Абсолютно никакъв проблем. Все едно пробиваме в масло.
Отново почти никаква топлина, 29 градуса. Следващото нещо, което ще направя тест за навиване в това трупче. Имам тук няколко къси види, малко по-дебели. Магнитен накрайник, 6 види една след друга. За целта даваме на 22 скорост на навиване и когато навиваме, винаги на първа, за да имаме максимален въртящ момент. Първата видео. Никакъв проблем. Им чуш, че мога да спукам даже и дървото. Погледнете къде ги вкарвам вътре. Погледнете. Право го сцепих. Пробваме някоя по-голяма по дълбочината. Вижте къде отиде. Не съм сигурен дали ще мога го изкарам даже, но... Да, никакъв проблем и с навиването, просто безапелационен. Температура 32 градуса. Ето го, даже не е 32. 30 на градуса е температурата. Съвсем лекичко затоплена. В заключение искам да кажа, за тази машина специално, 66 Нм, ударен, безчетков, видяхте в тухлата как пробива, все едно си пробиваме в масло. Справя се перфектно. Айде ще направя една глупост, която по принцип не е много препоръчителна. Ще пробвам да пробия с шестица светло в бетоново блокче. Давам на удар, давам на втора скорост, на 22 предавка. Пак казвам, това нещо не е предназначено да работите и да пробивате бетон с него. Но на мен ми е интересно предвид бързината и успеваемостта в тухлата, колко бързо, видиш ли, можем да пробиеме ето тук едно бетонно блокче. Въобще не го натискам. И в крайна сметка се оказва, че, пак казвам, въобще не го натискам през цялото време, защото удара тук не е като при перфоратора. Високочестотен е, но няма тази сила. И затова не е предназначено да се пробива бетон. Но виждате сами, че и бетон може да пробиете. Тоест за някой друг дюбел в къщи, в бетонната стена до 6 мм, мисля, че ще ви свърши перфектна работа. Ще направим още една дупка е тук, за да се убедим. Този път вече малко ще пробвам да понатисна, да видим колко бързо ще стане тази работа. Все едно си пробивам в тухлата, какво да ви кажа. Следващия инструмент, който ще тестваме, респективно ъглошлайфа. Ползвам същата батерия и накрая ще видим колко заряд е останал след тези всички тестове. Слагам си очилата първо, защото това е най-важното нещо – безопасността. Взимам си дебелата шина и всички, които се занимават с инструменти, знаят, че това нещо е сериозно предизвикателство. Все пак не е 0,8 или 1 или 2 мм ламарина. Това нещо е шина дебела 5 мм. И сега ще се опитам да направим един хубав сряз. Хващам ъглошлайфа и започвам да режем. Без никакъв проблем, без да се запъне, без да се мъчи. Перфектен сряз. Малко диска го начупих, но ще продължаваме да режем с него, няма да се плаща. Така, още един. Втори сряз без никакъв проблем. Машината въобще, ама въобще не е загряла. 25 градуса. При температура 19 в сервиза, просто никакъв проблем. Вземем да ударим още един, се чудя. Идеята ми тук беше да го вкопая максимално, за да видим дали ще се затрудни, дали ще спре. Защото много голяма част от ъглошлайфите, които са
акумулаторни, когато ги напънем малко повече, изпират. Поне такива съм тествал до сега и така се е случило. Тук обаче, учудващо за мен, разбира се, не само учудващо, а приятно изненадан съм, че не се затруднява въобще. Сега да пробваме с ламелния диск да потъркаме малко. Никакви проблеми. Абсолютно никакви проблеми. Това диск, понеже го бастисах, се взема друг. Сега ще пробваме и с големия, който е за шлайфане. Имам една друга идея обаче, с една единствена цел. Искам максимално да натваря аглошлайфа. Интересно ми е, ще мога ли с тази дебелина да отрежа това парче. Ако това стане, само да видим колко е заряда на батерията. 2 точки останаха. Ако това стане, ще го призна, честно. Така, източих батерията. Източих буквално батерията за норматив. Остана една точка, но аглошлайфа не спира. Ще го отрежа. И така, това по принцип е ултимативният тест за един аглошлайф. Това е с дебелина около 5 мм, даже 6 по 22,2. И този диск е предназначен единствено и само за шлайфане. Но с този флекс нещата се случиха и сега ще примеряме температурата. Загря вече, със сигурност загря. Колко да е загрял? 35 градуса, 33 градуса вътре при ротора. 27 при ръкохватката. 22, батерията е на 20 градуса, тази не се измъчи, но предната се измъчи доста сериозно. Предаде Богу дух. Слагаме да се зарежда. Нещо, което искам да ви кажа, че дори аглошлайфите на ток трудно се справят с такъв тип сряз. На 5 мм, 10 на 5, с 6 мм диск, който е предназначен за търкане, сами виждате резултат. Имам го същия аглошлайф, работя с него. Да, изцежда батерията много бързо, но искам да ви кажа, че работи безотказно. Въпреки, че максималната му скорост е 9000 оборота, вие чувате сами от шума по времето на сряза. Няма никакви колебания в тия обороти. Да, не е 11 000 оборота, както повечето акумулаторни, но 9000 оборота напълно достатъчни са. Виждате какво постигаме с тия 9000 оборота и по-конкретно с този аглошлайф. И така, в заключение, за аглошлайфа какво мога да кажа? Перфектен, обаче яде батериите като животно. Затова по принцип 4 ампер-часова батерия му е достатъчно да работи нормално. Видяхте, направихме с нея преди това няколко пробивания в метал, в тухла, в бетон. След с винтоверта направихме целият тест, след което направихме 2 сряза пълни на тази дебела шина и половин сряз, който е по принцип убийство за аглошлайфите. И идеята ми беше да го изтормозя максимално. Както ви казах още в началото, ще бъда безкомпромисен и ще тествам инструментите до техния лимит. Ако умрат, умрат. Ако оживеят, значи си заслужават. Така че по принцип за акумулаторни аглошлайфи абсолютният минимум ви е 4 ампер-часа. По-добрият вариант е да е с 5, 6, 8, тотал имат и 8 ампер-часова батерия, така ще си подсигурите доста повече работа и производителност от този аглошлайф. Ако имате 2 батерии, мисля, че докато работите с едната, другата като се зарежда, няма да има никакъв проблем. Стига да не го използвате 8 часа на ден да режете с него. Ако имате една сория батерии заредени, мисля, че няма да има проблем, но ако очаквате да режете 3-4 часа без да спрете, просто няма как да стане. Все пак консумацията тук зависи от натоварването, а при този тест натоварването беше просто брутално. Повярвайте ми. Стигаме и до последния мухикан, а именно перфоратора. 2,5 джаула
сила на удар. Сега отиваме да го тестваме на бетонното блокче, защото с перфоратора по принцип можем да го ползваме и като бормашина, така наречената дрялка, но тежък е. Просто идеята му по принцип и приложението е да пробива и да кърти. Така че това ще тестваме сега. Ето го и перфоратора, ето го бетонното блокче. Сложил съм си малко литиева грес на светлото, защото това му е първото, както се казва, първото поставяне. Хубаво е да се смажи патронника преди първата работа. Желателно е и всеки път, когато го ползвате също, да си смазвате патронник. По този начин ще си удължите живота на патронника и няма да имате проблеми. Сега, директно с осмица светло започвам да пробивам, да видим как ще се справи. Почти до края вкарах светлото, никакъв проблем. Още една дупка. Никакъв проблем. Ето ще направим още една дупка. Никакъв проблем. 3 дупки една след друга. Никакви ядове. Нито е загрял, нито нищо. Можем да пробваме и тухлата, макар че вероятността да я счупим е голяма. Тъкмо ще ви покажа защо не е хубаво да ползвате перфоратор за тази цел. Ето защо, видяхте ли? Обикновенно чупите тухлата. Така че тухлата единствено и само с ударна бормашина или ударния винтоверт. Айде да направим още една дупчица, че нещо ми стана така приятно. Никакъв проблем. Никакъв проблем. 5 дупки една след другата. Тухлата ни я броя. Мерим температура вътре. 23 градуса. Батерията е на 24 градуса. Никакъв проблем с машината. Сега ще взема десятка светло. Ще направя още няколко дупки с него. Може би още 2-3. Ето тук е една. Не, тази тук. Вижте какво става, направо я изкъртих. Никакво загряване от никъде. Следващото нещо, което ще пробваме, разбира се, е това, за което е предназначен, а именно удар. Ето. Да премерим отново температурата. 23 градуса, 20 градуса, 20 градуса, 23, батерията на 23, патронници, всичко общо взето, никаква промяна, никакъв тормоз. Батерията от друга страна отново е на една точка. Поизмъчихме ги доста, защото тук направих може би около 7-8 дупки с различни светла, начупихме го бетонното блокче, преди това работих и с ъглошлайфа и като цяло батериите са си консуматив, трябва да го знаете, но машините от своя страна се справят безапелационно. И така, рачкатори, в заключение какво мога да кажа за този сет на Total? Мога да кажа, че машините са топ. Представят се доста добре. Въпреки, че ги напъвам, пак ви казвам, няма да жаля нищо в този канал. Както видяхте, флекса го напънах максимално, защото това е нещо, което е извращение за ъглошлайфите. Не са предназначени да правят такъв тип срязове. Този се справи. Да, батериите ги изяжда. Като заключение, цена-качество. Тук говорим за 3 акумулаторни безчеткови машини с 2 батерии по 4 ампер часа, зарядно, една купчина консумативи и аксесуари към тях на цена 415 лева или около 200 евро, защото нали сме модерни вече. Така че цена-качество, това за мен си заслужава страшно много и всеки един хоби майстор, любител, домашен майстор, това нещо ще му бъде от полза от всякъде, повярвайте ми. Затова сега бати Ръчи какво прави? Взима си чантичката, прибира си инструмента вътре. Да видим, ще мога ли го събера. Направо заспа. И си отивам вкъщи да си работя. Като си ми трябва нещо, го е
компактно, практично, 3 машини, 2 батерии. Сигурно си, бе, няма да си ходя, имам знаете ли колко много работа имам тук. Така, опа! Имам работа за целия китайски народ, да. Нещо, което искам да вметна също, що се отнася до батериите. Батериите, разберете, че са консуматив. Малко или много, вие трябва да сте заредени с батерии, за да можете да работите, говориме, професионално. Ако е за хоби, любителски, няма никакъв проблем, никой не ви гони. Едната батерия работите, другата се зарежда, просто красота. Искам да ви кажа, че откакто работя с това животно, малкото казвам, защото това е 850 нютона на една втора, а оно и другото голямото там е 1350 нютона. Тук си работя с 5 ампер часа батерия, без никакъв проблем. Това нещо ме изкарва, ако тръгна да правя някаква кола, знаете, ползваме гайковерти често за джантите, да развиеме гумите, за ходовата част, за окачването, за много неща. Това нещо си ми кара по 2-3 дни без никакъв проблем на 5 ампер часова батерия. Аз днес, ако ударя примерно 20 гайки или 10 болта, не е чак такъв проблем. Но удобството от това да не разпъваш кабели с въздух, да ти бръмчи компресора на главата, просто е несравнимо, казвам ви. Бъдещето са акумулаторните инструменти. Технологиите се усъвършенстват със всеки изминал ден и това е само в един плюс за нас, хората, които се занимаваме професионално с инструменти и машини. И така, ръчкатори, това беше всичко за днешното видео, в което ви направих unboxing, тест и ревю на сета на Total от 3 акумулаторни машини. Говорим ударен вентоверт, перфоратор и ъглошлайф с 2 батерии по 4 ампер час с зарядно и купища аксесуари към тях. Цена 415 лева. Линк в описанието долу. Може да го закупите от itata.bg или от rъчкам.bg. Силно се надявам видеото да ви е било интересно, забавно, полезно, да сте научили нещо ново и да го подкрепите като му шибнете един палец, споделите го с вашите приятели и се абонирате за новият ми канал Ръчкам Tools с камбанка, задължително, за да не пропускате известите за новите епизоди. Пак казвам, тук ще има само единствено инструменти. Ревюта, анбоксинг, тестове и всичко, което бати Ръчи може да се докопа до него, ще ви го покаже и ще ви каже, според мен, моето скромно лично мнение, заслужава ли си или не. С всичко казано тук, оставям без пожелание за здраве, щастие, късмет, всичко най-хубаво и се видим с вас следващия път или в другия канал. Чао ви!